Другата чакра на кралицата, това е третото око или шеста чакра. Това е енергиен център, който отговаря за виждането, за визията. Кралицата знае точно какво иска и на къде върви. Това е чакрата на осъзнатостта. Кралицата осъзнава себе си, осъзнава своите чувства и желания. Кралицата може да предвижда и е много интуитивна. Тази чакра се блокира от илюзиите и нагласите. Кралицата гледа на света не през илюзиите, не през нагласите, негативните или чуждите нагласи и вярвания и ограничения. Кралицата вижда ясно. Тя вижда реалностите, тя вижда фактите. Базирайки се на тези реалности, на тези факти, тя взема решения и върви